Там някъде пак ме чакаш. Невероятната Силвия Кацарова ще заплени сърцата на публиката със своите 70 нюанса любов. Една от иконите на българската естрада празнува 70 годишен юбилей и 50 години на сцена. Певицата ще зарадва публиката с емблематичните и неостаряващи хитове "Топъл дъжд", "Големият кораб минава", "Обещай ми любов", "Обичам те", "Зов за любов", както и много други. Заповядайте в Варна, 1 октомври, The Брикпорт, 20 часа. Русе, 16 октомври, Дом на културата, зала Филхармония, 19 часа. Враца, 29 октомври, Читалище Развитие, 19 часа. Смолян, 26 ноември, Родопски драматичен театър, 19 часа. Билети ще намерите в билетните каси по градовете, Грабо.бг и на място преди концерта. Специален гост на концертите ще бъде Теди Кацарова.